Великият Тодор Колев го кръсти ромският Павароти. Бугарашар го кръсти президента на ромската песен. Може би в България, може би и в Европа, защото той има много награди от европейски фестивали, заедно с големите джипси авери. При мен е Джаго. Пати Джаго, здравей! Здрасти! Много се радвам за поканата, че си ми поканал да присъствам на твоето предаване. И аз те пожелавам на тебе твоето предаване да стане популярно и известно в целия свят. Това предаване е специално за ромските музиканти и за всички европейци, цигани, музиканти, колеги. Пожелавам да са живи, здрави и дано един ден и те да дойдат в твоето предаване. Много ти благодаря. Ти предрече в документалния филм, който направихме с Бугарашар Пронет Медиа, че ще имаме предаване. И ето сега се случва това предаване. Добре. Сега за вас, Пати Джаго. Покажи на мен, где коя путь.